галерия Юка Ирена Димитрова представя 13 творби, от които 9 са фотографии. От сферичната форма е тръгнала цялата серия, която тя е озаглавила на романа «Игра на стъклени перли». Фотографиите са правени с едно стъклено кълбо, което аз, тъй като ми харесва тази форма на шлифованото стъкло и ми се струва интересно как то пречупва образите, още външния свят, като погледнеш пред него. И така импулсивно хващам фотоапарата и почвам да снимам. Понякога даже този процес се смесва и с рисуването. Просто после започвам и да рисувам, така че има взаимовръзка. Тя във всичките си изяви всъщност има едни много интересни находки и решения. Аз видях така нейното творчество, всъщност то е разнообразно в различна посока, посока на рисунки, графични техники, дигитална фотография, живопис. И в повечето от нещата има много оригинални решения. Така че се надявам и това да се посрещне интересно така от публиката. Стилът на художничката се характеризира с пестеливост в разказа, минималистичен подход и лаконичен език, в които се откриват следите от немската методика в образованието й. Същевременно платната й ни заливат с потоци светлина, лекота и надежда.